Бори! Бори! Виж, има мама две меченца. Едно синьо и едно бяло меченце. Искаш ли да дойдеш да ги видиш? Ела. Ела при мама. Бори! Не пипай там. Не, не, не. Не, моля да. Ела да отидем. Ела да отидем на камерата да занесем и двете меченци. Виж? Вземи го. Вземи го. Дай да занесем там мечето. Там да занесем меченци. Тук. Тук. Къде отиди? На земята. Вземи това мече. Иди да го занесеш там. Айде. Не можеш. Не можеш сега да го занесеш. Ето другото. Ето другото мече. Ела да го вземеш. Ела, Бори. Бори. Ела да го вземеш. Искаш да направиш снимки ли? Ето. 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 Там камерата снима. Виж какво имаме. Виж каква хубава топка имаме. Виж, виж. Американското знаме. Гу-гу.